Интересни игри и работилници за малките любители на историята и археологията организира екипа на Врачанския музей. Заниманията включват още беседи и фотосафарита, а днес в археологическата работилница децата изработиха глинени изделия от праисторията. Първо имахме малко теория, така си разказахме на децата, какви са тези съдове, как са правени, какво изобразяват за глинените идоли, какво символизира. Посетиха праисторическата част от историята на глинените в зала археология. Докоснаха се до Охуден Валуга, до градешница с глинената плочка, фигурите, съдовете, идолите, Заминец, Криводол. Там бяхме. Образователният елемент е важна част за всяка една от детските инициативи на регионалния исторически музей. Интересното е, че сами те осъзнаха, че всъщност не става толкова лесно самата изработка на тези съдове и фигури. Видяха, че въпреки хилядите години назад хората са имали своите умения, своята дарба и че всъщност не е толкова лесно, напротив, е много трудно да се изработи един съд, камо ли една фигура и то с такава украса. Целта е децата да пресъздадат видяното и да пречупят през своето въображение музейните артефакти. Повечето от тях избраха да направят глинени съдове и фигурки. Направих поставка за химикали и едно човече. Аз правя глинен съд. Някаква чаша с две дръжки. Древно същество. Древно същество от градешница. Глинен съд. Едното е съд, в който се поставя, и другото, само че по-малък, а това е чаша, а това е ваза. Това е капака. Ами аз правя горе-долу като чаша, защото ме впечатли от музея. На сърчице, в купичка, в форма на сърце, богинята майка и една купичка с лъжичка. Сред музейните експонати най-впечатляващи за децата обаче си остават костите на древните хора и животни. Идолите и големите съдове. Костите. И на животни, и на хора. Човечетата ми бяха най-интересни. И имаше там едни много древни кости, и те ми харесаха най-много. Като че ли фигурките на животни? Мен ме впечатли най-много също костите. Костите на хората, и на Елена, и големите съдове и рогата на бивола. Най-много от нещата вътре ме впечатлиха майката богиня и глинените съдове. Аз за първи път идвам и много ми харесва. Дойдеш ли пак? Да, със сигурност. Дейностите от музейната образователна програма ще се провеждат до края на месец август, а информация за заниманията е публикувана във Facebook страницата на културната институция.